И здравейте, дами и господа, аз съм Прес и днес ще снимаме втори епизод на Minigames. Този път обаче не в Hypixel, а именно в Mineplex. Днес смятам да пробваме новата игра, която е специално направена за Коледа. И да изчакайте само да чакайте малко. Добре. И да влизаме. Стига бе. Чайте, ще се върна, когато влезна. Еми, добре, дами и господа, не успях да влезна в Mineplex, затова пак май ще играем пак в Hypixel. Да видим сега на какво да играем. Какво е това? Triple coins. Айде да направим това. Тогава. Ох, леле, как го обичам този лак. Аз ще трябва да се правя компа. Много лаги. Айде тук. Айде си нища. Добре. И 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и старт. Добре. Чакай, че... гадост. Стига, бе. Добре, това е много гадно. На него не му ли свършиха топките? Стига, бе. Леле, този човек. Ай. Ух. Ох, божке, сега пак ли ще умрем? Да, разбира се. Честито, успяхме да стигнем до тук. А този кой е? Ай! Добре, сега знаем къде е. Ево тука. О, айде с Богом. Оцелен си. Аре, таман да стигнем и айде пуска ни пак там. Вау. Това Мичел яко разбива. И айде свърши. И добре, това беше от мен. Аз бях преснал 3 и се шегувам. Добре. Ще продължим, не се безпокойте. Ще продължим.
ще се намисля някоя игра и ще се върна. Айде. И добре. Видях, че имам видях квестовете и трябва да спечеля в ето тази игра. Не съм я играл. Сега ще видя какво е. И тук сме арена 2 срещу 2. И аз стигам горе. Така че да видя какво е. Например, е това. Ай, бошки. И къде е този? Ух. Добре, моля. Точно на колко кръв е. Имам странното предчувствие, че той ще ме убие. Да. Както винаги, предчувствам правило. Стига, бе. Тоест не спира да се хелтва. И сега какво? Тук ги чакам. Или... ето я арената. Да видим какво става. Айде, честито! Ами, добре, да изиграем още някоя игра. Много дълга. Някой от TNT Games да изиграем. Така, лак. Айде, просто кликаме някоя, която е по-пълна за предпочитане. Тази е препълнена. Ей, гледайте, дами и господа, какво е ето този човек и този човек. Тук що гъза им беше на лицето. Моля ви, ръкопляскайте за тяхната простотия. Готово. Боусплив. Това ще е готино. Аз съм много добър арчер. Да, ама с този лък и най-слабия ще ме победи. Лак. Значи, гледайте как се хвърлят просто. Видяхте ли? Това се казва да имаш лак. Видяхте ли? Така, от първия етаж, райдолния и се пребих. И сега съм най-отгоре. Да ги е яд. И добре, аз бях невидиме през 03. Това беше втори епизод на Mini Games отново в Hypixel. И чао!